Най-честите причинители на вагинална инфекция, т.е. на колпит или вагинит, са 4: Гарнерела вагиналис, Трихомонас вагиналис, Кандида или гъбички и аеробна флора. Гарнерела вагиналис и Кандида са нормални обитатели на влагалищната екосистема, но при някои състояния се създават условия за тяхното размножаване и за възникването на съответна инфекция от Гарнерела или от Кандида. Гарнерела вагиналис може да причини анаеробна инфекция по подобие на Трихомонас вагиналис. За разлика от Гарнерела и от Кандида, Трихомонас вагиналис е сексуално трансмисивно заболяване и се внася само след полов контакт. Аеробната флора е най-често грам-положителна и грам-отрицателна чревна флора, която може да посили влагалището по съседство от ануса или в малки количества обитава нормалната вагинална екосистема. Именно ниското pH, т.е. естествената киселинност на влагалището, което е около 3,8 до 4 pH и е, може би, най-киселинната среда след стомашния сок, е естествена защита срещу размножаването и възникването на инфекция във влагалището.